2 години съм, занимавам се с пчеларство 19 годишна. Започнахме заедно двамата с баща ми едновременно, не сме потомствени пчелари. Той просто реши, че не иска да работи повече с, така да кажем, с хора. Реши, че от един бизнес иска да се пренесе в друг. И затова започнахме да гледам пчели. Аз покрай него се така, заразих се буквално. Аз лично имам 150 кошера, лично мой. А иначе двамата имам около 400, варират 400-500 зависимост. Гледаме ги на 4 различни пчели. Два са Софийско, Равно поле, се казва селото, където ги гледаме. Тук си развържаме главно породите. Използваме различни технологии, за да видим как работят самите пчели при различни условия, различни видове кошери, дали са стъропорени, дали са дървени. Всичко произвеждаме ние. Всичко, кошерите си ги произвеждаме ние. Това е наш модел кошери, които виждате всичките кафявите. Ние си произвеждаме отводките, ние си правим майките, всичко си е наше производство. Работим с една специфична технология за проследяване на проследяващо устройство, което следи вътре температура, влажност на въздуха, тегло, мегахерци, защото пчелите при високи мегахерци означава, че може би ще роят. Използваме вече около 3-4 години, като подобряваме. Заедно започнахме с момчето да правим това нещо на нашия пчелин, нали, пробно. После стана много така предизвика интерес. Буквално всичките ти неща, които проследява устройството, излизат на телефона като таблици с високи и ниски показатели, нали, за да знаем, примерно, дали вече постъпва мед вътре, защото когато постъпва мед, теглото се дига. Това отчита по-висока дейност, нали, за килограмите. На ден знаем колко са събрали, знаем колко са изяли през нощта. На година произвеждаме около 5, зависимост от годината, между 5 и 6 тона мед и около 2 тона пчелен прашец. Правиме прополис, произвеждаме, мелечи се, нали, така за по-близки хора, клиенти, нали, които се взимат редовно от нас. Нямаме как да попълним целия капацитет и да продаваме на големи количества. Ние не продаваме на големи количества нищо. Дори това при нас мед в теники не съществува. Ние директно като си извадим продукцията, затваряме буркани. Произвеждаме като видове мед. Вадиме акация, липа, горски билков, букетче, магарешки будил също вадиме. Ходиме и на подвижни паши караме пчелите. Вадили сме, успяхме да извадим малко мед от малини. Вадили сме прашец от малини, опрашвали сме малинови плантации. Общо взето, ако имаме време, бихме се позиционирали на доста места, но просто проблема в България, че няма кой да охраня по този начин кошерите, опитват се да крадат и не е много приятно. Затова само на сигурни места славаме пчелите, затова сме и работиме главно и си събираме продукцията от нашите си места, които сме ги позиционирали, нашите си стационарни пчелини. Сигурността, палежи ни се случило, 3 пчелина едновременно горяло около тях в един и същи ден. Хората просто не си урат както трябва, ние те решат да ги запалят, което, нали, бой до много сериозни пожари случвало се, но при нас сега не е успяло да прехвърли границата, да влезе на пчелин самия пожар. Кражби, друг сериозен проблем, разбира се, с траянето с пестициди. Това е, не спираме да алармираме, че продължава да се случва в България. На наш пчелин се случило един-единствен път. Разбира се, успяхме с баща ми да спасим пчелите си. Просто много бързо успяхме да реагираме. Говорихме с земеделеца, казвам, че този препарат вреди страшно много на нашите пчели. Той каза, пък на мен ми казаха, че е безвреден, затова съм го взел. И така успяхме да координираме нещата, но където не успе да ги координирате, е много голям проблем. На колеги са ми измирали по 200 пчелни семейства за един ден. 50 жени в България се занимават доста активно, най-вече помагат също и на мъжете си. Защото когато извадиш мед, е много важно да го етикираш, да можеш да го представиш, нали, на публиката, на хората, да изглежда на така много хубаво ниво. И обикновено това нещо ми не се грижат жените.